Аз съм Християн, това е Петя, това е Румбата и ние сме на една къща, дето спря строежа преди 2-3 години. В Прослав, да. Тук се вижда сигурно целия Пловдив. И Прослав. Еми, добре. И така, много сме на високо и сме седнали точно на ръба. Аз постоянно снимам. Малко на ръба, малко на ръба сме седнали. Обаче чакаме сега зале, за да залезе слънцето, да може да го снимаме и после снимаме едно... Да залезе. Тихо малко, после снимаме нещо друго. Ние сме мъже на ръба. Ние сме мъже на ръба сред тръмбата. Его Данито долу. Там, ако виждате, ето там. Ето това дреби. Виждали се? Беше го базира да се качим. И ще да снима в клипа. Шш, тук може си вие къщата. Ясно. А, ти кива. Айде. Да, твоята е малка. Базик. Няма, няма, че ще бъде разгрозен! Майка, че те въжи да падна! Добре, идея се. Много ще има за издрязване. Да, много ще има за издрязване, ако падна тука. Добре, да едно да ви хареса клипа. Тя го спърт трябва, не? Да. Отново, вижте гледката. Се вижда нещо, не? Бах, че му. Идея да минаваш. Клица да посла, брати. Планините супер яки от тук. Само гледам китайска стена, брат. Его и слънцето. Да, да. Слънцето го чакаме все още. Всеки момент трябва да залезе. Да. Е, бати, яката къщичка, више. Сновичка е. И прославската и къща. Ако виждате, то вече се... Вече не е прославско игрище, а по-скоро... Прославско пасище за прасет, защото преди малко имаше и прасета е там. Да, тук правят дрифчета колите. Това трябва да му спре звука. Чакай малко, вижте пецата. Бачки. Бачи. Вижда се ландмарка, брат. Много яко тук. Бачки. Иде. Ето е къщата и отвътре. Супер яко това, брат. Давно не съм бил тук, честно. Ето го и залеза! О, бати якото, брат. Супер якото. Много сме отгоре на къщата. Искаш ли топката? Да ти ритна ли? Аз ще я дам на тебе точно. Чай малко. Ако му оцеля, ще падна, голям прас. Ей, сега клина! Залезе. Много яко, брат, честно. Залезе, някак си отмеш. Давай, брат, виж как залазва яко. Скрива се. Ма изгрева е по-яко. Скрива се в планината. Изгрева е много яко, защото като изгрее слънцето, и изведнъж всичко става светло, брат, докато е тъмно. Да, по тук всичко стане тъмно, докато е светло. Може би. Обратна психология. Нека самолет на отгоре два. Брат, дали станем като ни от това да си мисли, че оцелят храстивият коч от къщата и накрая умрях. Те са просто хора. Ние богове ли сме? Не, ние просто на луди малко. Е, зараза. Ето го края. Виждам от си края. Те отдолу сигурно вече не го виждат, между другото. Че да го приближа. Ей, не мой повече, бати. Край. Да, е. Виж ми бъдето колко посинява около него. Да. Къде е това край? Ей, ех смъдна. Пати. Виж как посиня небето около него. Виж, виж планини бели облаци, отгоре си на небе. И виж. Не! Махна се. Ще ми липсва. Време е следващия час клипа. Секунди. Старт!
Една точка ти ще ги. Косата ми е красива, нали? И така. И така. И сега се върху. Едно, две, три, и така. Пет, шест, седем, осем, девет, десет. Спри да броиш! Лопопол! Те се целуват. Целуваме, аз ще да падна. Той ще да падне. Не, бе, ще бием само три. Сега румбата ще бие. Ти се изрум. Ти хубаво ми оттъпка тривичката. И тук ще имаше гол! Румбата отбеляза една точка! Което беше не чак толкова Видя добро постижение. Тя ако беше тук, знаеш какво хубаво ще да стане? Попеско е там и се сърди нещо. Не знам защо. Но на него майче му се реве. Там има самолет. Сега Християн ще бие. Едно! Ти си? Точка за никой. Точка за топката! Там беше втората. Сега е ред на Румен Бака. Едно. Бота не успя! Но главобола, да! О! Е, ви ми се свят! Цуни топката! Цуни топката! Аз ако ти вкарам, какво правим? Бих по-ще, да ли? Сега е ред на Християн! Едно, две, три, четири, пет, 28, 29, 30. Не! Не! А не чемпионс! Ще да кажеш това топото, която ме не видиш, ще ви хрижа там. Почна! И така, тъпкам, довиждане, беше интересно, румата ме би, годен педерас. И така, довиждане до другия клип. До другия. Бай, бай! Чао! Ести клипа, да се абонирате, напишете коментар. Да кажете на какво искам да снимам, някаква игра може, когато искате и само да ви кажа да виждате. Чао в другия клип.